Макар и бавно има раздвижване около случая с убийството в Борисовата градина, вътрешния министър Румяна Бъчварова обяви, че полицията е установила по камерите в парка лицето на човек, който може да е свидетел или съучастник в убийството на 16-годишното момче, което беше намерено прободено с нощна пейка в центъра на столицата. Има ли шансове обаче МВР да разпознае и да достигне до заподозрение? Румяна Бъчварова коментира инцидента на полигона в Анево, както и повишения шеф на полицията във Варна след разкритията за общия бизнес на униформани и джипчейки в града. Чуйте я. Последната информация, с която разполагаме, е, че се работи най-активно с записите от видеокамерите. Установено е лице, което отговаря по психопрофил на евентуален съучастник, извършител или свидетел на престъплението. Той трябва да бъде идентифицирано и се така прилага съученик, всички мерки за това. Момче, възрастен мъж. Не може да се каже още какъв е. Той отговаря на психопрофил, засечен на няколко от камерите и разчитам до няколко дни да имаме по-голяма яснота. Сложен казус е този, за съжаление, с много висока обществена значимост, опасност и много отговорно. Работим, всеки ден се информирам. Образът на камерите не е достатъчно добър, за да се очертае лице на този човек. За да може да се идентифицира, да. Прокуратурата продължава, много внимателно работи. В Анево говорих с окръжния прокурор, който има грижата за тези разследвания. Надявам се да изясниме изцяло ситуацията. Сериозни инциденти са това. И това е един дебат, който в момента водиме. Как да разпределиме по-добре отговорностите, но основното е трябва да се повиши контрола, системата за контрол на контрола върху този род дейности. И екипа в МВР работи. Работиме, диалог сме и с експерти, да, за да решиме как може да стане. Но инциденти е винаги имало. За съжаление, нашата задача е да предвидим всички възможни опасни варианти. След като бяхте във Варна, ще разпоредите ли вътрешна проверка във Варненската областна дирекция на МВР? Аз съм я разпоредила още миналата седмица и това беше обявено тогава, когато отидох. Тя е започнала, тече в момента и е по всички основни линии на дейност. Т.е. ще имаме пълната обективна картина за това какво се случва там. Но имаме подкрепа за екипа от София, защото смятаме, че екип от столицата по-добре ще се справи на място с така, опасенията, че там има наслагване на доста регионални фактори, които са попречили да имаме добри резултати в работата на ОДМВР Варна. Щафетна стачка, дежурства по график, палатков лагер, автобуси с полицаи и служители в сектора за сигурност. Това е планът за протеста на служителите в МВР, затворите, пожарните и военните. Протестът започва в петък, 12 юни, пред Министерството и ще продължи в следващите дни. Недоволните от идеята за пенсионната и административната реформа служители от сектора за сигурност планират да опънат палатков лагер срещу Народното събрание и там всеки ден след 13 юни да има дежурни по протеста служители. По закон, служителите на реда нямат право на ефективна стачка и за това ще дежурят хората, които не са на смяна. Освен срещу новите идеи за пенсионната реформа в сектора, протестът е и срещу продължаващата операция по границата с Турция, заради която постоянно се командироват полицаи за охрана и полагани от тях извънреден труд. Вътрешният министър Румяна Бъчварова коментира лаконично, че всеки има право да изрази недоволството си. В същото време надзирателите скочиха срещу планираните съкращения в затворите. Към момента не мога да ви кажа точно, но около 200-300 човека може би, като част от тях са от незаети щатове. Прави се всичко възможно да бъдат пренасочени хора, които ще бъдат съкратени към свободни щатове. Отново имаме уверението на министър Христо Иванов, че няма да се засягат длъжности на този етап поне. Няма да се засягат длъжности, пряко свързани с дейността по охраната, осъществяване на реда в местата за лишаване от свобода, медицински служители и хора, работещи по ресоциализацията на лишените от свобода. Тези 200-300 човека, които ще бъдат съкратени от двете дирекции, е в резултат на постановлението за 10% съкращение на разходите за персонал. Това ли е? Да. Живи хора са около 180 човека.
180 към този момент. Част от тях ще бъде направен, опит да бъдат пренасочени към незаети места от надзорно-охранителен състав, от социални работници и така нататък. Всичко това предстои. Тепърва трябва да се огледа. Наистина има нужда да се направи такава организация. Чакай, 180 човека, говорим за секретарки и шофьори или, да. Или говорим за... Действително. Дай да го уточним това, защото като кажем 180 души от затвора... Предимно административни длъжности. Предимно административни длъжности няма да бъдат засягани хора от надзорно-охранителния състав, свързани пряко с сигурността и охраната. Няма да бъдат засягани хора, които са, които работят по ресоциализацията и превъзпитанието на лишените от свобода, тяхното медицинско и битово обслужване. Няма да бъдат. Това вече многократно го заяви министър Иванов. Потвърждава това си мнение, така че може би 99 на 100 ще бъдат от административен персонал. Ами имаме съвсем кратки срокове, така че не предстои доста работа. Срокът е съвсем кратък, мисля, че около 2 седмици е срока. Някто би били протести за петък, ще се състои? За петък, да. Както сме заявявали и друг път, ние активно ще участваме в протестните действия, които са организирани съвместно с нашите партньори от Синдикалната федерация на служителите от МВР. Започват серия от протестни действия. Започваме в петък от 17 часа в градинката пред църквата Свети Седмочисленици отстрани до Министерство на вътрешните работи. Продължаваме с голям митинг и шествие, което ще се състои в събота на 13. Вечерта ще бъде изграден палатков лагер пред Народното събрание. Така че продължаваме с тези протестни действия, които са изцяло за нас, поне свързани с промените в Кодекса за социално осигуряване или поставяне на граница за пенсиониране, години за пенсиониране. Множество катастрофи с 4 мъртви и 6 ранени станаха само вчера по пътищата в страната. Въпросът за шофьорските книжки и това как се издават те, от месец обсъжда от Министерството на транспорта. Министър Ивайло Московски настоя да се вдигне броя на часовете по кормуване и да се върне полигона. За позицията на бранша говорим сега с Красимир Георгиев от Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Добър вечер, господин Георгиев. Добър вечер. Добър вечер и на зрителите на канал 3. Какви трябва да са мерките, които да се предприемат, за да се спре вече тази черна серия, която тази година сякаш с нова сила ни заля по пътищата на страната? Ами мерките най-вече трябва да бъдат бързи и неотложни. Защото ако се позоваваме на това, какво трябва да се направи, така говорим от 2011 година, тъй като в стратегията за безопасност на движението 2011-2020 са заложени много хубави неща, невероятно хубави неща. Защо не се правят те обаче толкова? Ами за това трябва да отговорят, може би, държавните органи, които, на които им е вменено да изпълнат и да проведат тази стратегия. Вие вероятно се срещате с тях и те ви отговарят. Какви са обясненията? Ами обясненията са както винаги. Това ще стане, онова ще стане, европейската директива. Да, но ние сме свидетели дори на неизпълнение на европейски директиви, когато едно нещо трябва да се направи от държавата. Дайте пример. Ами, например, именно по тази национална стратегия за безопасност на движението. Има една директива 2011-82 на Европейския съюз, която казва, че трябва да се облегчат разрешителните режими и да се преминава към регистрационен режим. От ноември месец 2013 година... За кое? Ще ви обясня. Има решение на Министерския съвет фирмите, които се занимават с обучение, да преминат към регистрационен режим, което така страшно ще ни облегчи, тъй като няма на всеки 5 години да носиме папки, бумаги, едно и също нещо, което сме го носили 5 години по-назад. И там едни чиновници непристъпни, на които трябва да се кланяме, защото казват, че запетайката не е достатъчно извита както трябва. И въпреки, че има решение на Министерски съвет, това до ден днешен не е направено. И ние, ако все пак смогнем да се добрем до господин Московски за една среща, ще искаме той много категорично да се намеси и да спре тази гавра с учебния бизнес, защото това се отразява на безопасността на пътя. Кой как се гаври обаче? Защото доколкото виждам, господин Московски има воля и така се опитва да промени нещата, като например иска да се вдигне броя на часовете по кормуване и да се върне отново полигона.
Голяма част обаче от хората във вашия бранш са против това. Ами това е така, защото точно сега се вижда какъв огромен процент е процента на сивия сектор в нашия какъв бранш. Какъв е процента на сивия сектор? Ами аз смело мога да кажа, че около 90% от фирмите при нас са сиви. Защо? Какво правят? Продават книжки на черно? Ами, какво правят? Продават книжки едни ниски цени. 90% от фирмите? Ами да. За съжаление, това е, да не кажа, че и повече. Звучи страшно. Страшно звучи. Това е създавано години наред от една прислойка в автомобилната администрация, която е несменяема вече над 20 години. Разбирате ли, че корупцията не може да живее без сивия бизнес? Няма как да стане. И затова дълго време точно малкото редовни фирми биваха мачкани, биваха репресирани и всякакви други спънки ми бяха правени, за да може едва ли не да достигнем 100% си в сектор. Скоро имаше едно разследване, от което така стана ясно, че по 20 000 шофьорски книжки се продават на година у нас. Ако не според се лъжа, вас повече ли са? Ако не се лъжа, вие цитирате бившия министър на транспорта господин Александър Цветков. Ами според мен цифрата е добра. Цифрата е правилна, не визирам обаче последната една година, защото наистина в момента пазара за шофьорски книжки много силно е притеснен. Бих казал, почти е невъзможно в момента да се купи шофьорска книжка. Казвам почти, никога няма 100%. Но години наред шофьорската книжка се продаваше като зеленчук. И ето сега береме плодовете. Дори вчера е достатъчно красноречив пример за годините изминали назад. Абсолютно прав сте. Кажете обаче, защото вие казвате, последната година се работи, няма търговия и въпреки всичко казвате, че пък 90% от фирмите са в сивия сектор. Ами така е, защото господин Московски все пак не е слънце да огрее цялата страна. Но истината е тази, че бранша има волята и ако получим помощта от министъра, ние бихме могли така да гарантираме в... Сами да се изчистите. Ами да, бихме могли. Какво искате? Обяснете го точно на зрителите. По какъв начин ние да разберем, че някоя фирма е истинска, не е в сивия искаме фирмите сектор да бъдат категоризирани. Така както хотелите са една звезда, две звезди, три звезди, пет звезди и всеки си избира къде да отиде според това какво желая да получи. Нека да бъде ясно коя фирма с каква база разполага, какви преподаватели, какви автомобили, каква успеваемост дава, какво е нивото на обслужване по отношение на данъците да бъде редовен данъкоплатец. Ето това да категоризира учебните фирми. И тогава конкуренцията ще стане наистина лоялна. Какви са в момента цените? Знаем, че 31 са часовете, които са задължителни за кормуване в момента, което според всички така, хора, които разбират и са специалисти, са крайно недостатъчни. Каква е нормалната цена в момента за един шофьорски курс? Нормалната цена в момента за един шофьорски курс достига от порядъка между 600 и 800 лева. В сивия сектор колко предлагат? 300 лева, 350, 250. Какво означава това? Ами това означава, че не се дават часовете. Че те не дават и тези 31 часа, абсолютно, които са крайно достатъчни. Абсолютно колко дават? Ами те дават половината, някои пъти по-малко. Ето, например, ние имаме сведения в нашата асоциация, че последният хит е в град Сливен, където за категориите C и C, забележете, това са професионални категории, категории с които ще се изкарва хляба този водач, срещу 2-3 часа се получава тази категория. Вие имате ли представа? 2-3 часа, той не знае за 2-3 часа къде се намира. И следващия момент получава шофьорска книжка с категория C и C. Ние поемем ангажимента да подадем сигнал на господин Московски да се извърши една проверка в град Сливен, за да видим какво се случва там. И по-интересното ще ви кажа в какво се състои. От цяла България кандидати има да карат шофьорския курс точно в град Сливен. Защо? Отговорът е много прост. Много елементарен. Например, в София има около 150 автошколи. Човек може да си избере колкото си иска къде да кара курса. От какъв зор ще отиде да кара курса в Сливен? Отговорът е ясен. Ами, на администрацията никак не е трудно да проследи тази миграция. Никак не е трудно, стига да желая. Добре, вие предполагам, че чакате среща. Ще искате ли увеличаване на часовете за кормуване, между другото? На последното работно съвещание, което го направихме на 5 и 6 юни в град Велико Търново, нашата асоциация съвсем единодушно, всички колеги бяха категорични, прие решение да предложим
часовете по управление да се увеличат от 31 на 45. Искам тук да уточня, че ние нищо няма. Това е едно просто случайно съвпадение с тези 45 часа, които визира господин Московски. Ние смятаме, че на този етап като начало, това е разумното, с което може да се качи. Това с колко ще разкъпи шофьорските курсове, ако в момента цената е 600-800 лева? Поне с едно 50% ще се повиши. Тоест, вие очаквате шофьорските курсове да са около 1000 лева. Да. Но аз смятам, че когато идват курсисти с телефони за 2000 лева и с дрехи на тялото си за още толкова, един курс 1000 лева, от който курс зависи техния живот и здраве, както на техните близки, не смятам, да, не искат да си ги купят на черно, обаче и така да позволите на сивия сектор да се разрасне още повече. Да чуем зрител на телефона. Имаме добър вечер, представете се и слушаме въпроса ви. Не, разпаднала се връзката, нищо. Продължаваме натам, обаче не смятате ли, че тези мерки и вдигането на тази цена наистина крие риск да намерят други вратички, с които да... Ами, ние разчитаме изключително на контролните органи, защото в края на краищата те получават заплата от нашите данъци точно за това да ни подсигурят една нормална работна обстановка, в която да можем да работим коректно и да бъдем съответно коректни данъкоплатци. Ние имаме едно друго предложение. Обучението по теория също да се провежда с видеонаблюдение и да се прави запис на това обучение. Така както се провежда изпита по теория сега в момента, благодарение на което силно намаля купуването на шофьорските книжки, смятам, че що може да се прави запис на изпита, би трябвало да може да се прави запис на теоретичното обучение. Защото фирмите от сивия сектор не разполагат с кабинети, не разполагат с санитарни възли, с офиси, с технически сътрудници. Те разполагат с един автомобил за 1500 лева и техния офис е в багажника на този автомобил. Да чуем зрителя не само. Добър вечер, слушаме ви. Заповядайте. Добър вечер. Искам да проръгая господина, който е при вас, че от 31 часа са крайно недостатъчни и трябва да ги дигнат на 45. Това е просто да се дигнат печалбата на автошколите. Така мислите вие? Знаете ли, казвам се Божо Георгиев, живея от 10 години в Кипър и тук 25 часа са минималните. Минималните, значи има и максимални. Казвате минималните. Колко са максималните тогава? Не знаем максимални. Колко са, в зависимост от това за колко време успее да се научи водача да кара. Ако иска допълнителна часа, ако инструктора прецени, че не е готов за 25 часа, тогава взема допълнителна часа. А в България разбирам, че минималните са 31. Така. А господина иска да ги дигнат на 45, просто да се увеличи печалбата на автошколите. Ясно, разбрахме ви. Ето това са абсолютно всички реакции по темата, че вдигането на часовете ще ускъпи курсовете, но в интерес на истината, те наистина са крайно недостатъчни. Това е българската народна психология. Вчера са починали 5 човека. Не знам господина дали знае, живота на един човек какъв капитал за държавата, но той се оценява на 1 милион евро. Вчера сме загубили 5 милиона евро. Едва ли той някога ще види, който иде, инструктор-милионер. Няма да се случи. Следващия зрител. Но виждате ли, да не са инструкторите милионери, държавата да губи милиарди. Разбрах ви. Следващия зрител. Заповядайте, въпроса ви. Добър вечер. Добър вечер. Господине, как се мислите вие да станат курсове за Б категория 1000 лева, при положение, че хората работят за 350-400 кинта? Видяхме в последно време какви добри специалисти, говорим за ваши и други фирми, инструктори имате в България. Така че, като се качва цената на даден курс, това трябва да зависи от качеството на предлагания продукт от ваша страна. Така, този продукт е на много ниско ниво. Разбрахме ви, точно за това настояват за категоризация, доколкото разбрахме. Не определят шофьора. Разбрахме ви, благодаря ви много за мнението. Аз съм съгласен с господина, но той на какво качество може да очаква при 300 лева курс? Може би трябва да се отговори сам на въпроса. И аз съм съгласен с него, че нивото в момента на нашата услуга не е никак добро. И това е нашата идея, това е нашата борба, наистина да се качи нивото.
с което ще се подобри безопасността, но това не може да стане без пари и безплатно. Няма как да стане. Това е, пак казвам, в народопсихологията на българина. Той иска нещо много хубаво, много качествено и много евтино. Няма как да стане, особено когато се касае за човешки живот. Относно неговата реплика, че българина взима 350-400 лева, тези българи, които взимат тази заплата, те в никакъв случай не прибягват до нашата услуга, защото те не могат да си позволят да си купат автомобил. А когато си купуваш автомобил за 10, 15, 20, 30 хиляди лева, 1000 лева курс, смятам, че е над 300 от автомобила. Аз ви разбирам, но те дали ще ги дадат тези 1000 лева или ще си купат просто книжката с тях, виждате, че за това, още за да не мога трябва да наистина да спрете сивия сектор. И да няма сив сектор, аз смятам, че е крайно време да ставаме като останалите европейски страни изпита да излезе от държавата. Докато има държава в изпита, ще има корупция. Корупцията винаги е била в държавните институции. Има ли такава воля да се изнесат курсовете и да се дават на частни фирми? Ами баницата не се дава толкова лесно. Баницата не се дава толкова лесно, но в края на краищата, както беше казал един много велик мислител, колелото на историята се върти. Жалко, че при нас много дълго време се върти. Държавната автомобилна инспекция, казвате, няма да пуснат просто и така. Ами така или иначе, те ще пуснат, защото ние преди няколко години бяхме близо до това Европа да откаже да ни признава шофьорските книжки. Ако продължаваме така, това наистина ще се случи. И ще бъде много голям удар за много българи, които наистина пътуват в чужбина. Българина вече е отворен за пътуване в чужбина и тогава този господин, който се обади, ще разбере, че дори 1000 лева за курс е твърде малко. Кога очаквате да ви приема министър Московски, за да можете да изложите вашето предложение и така да се види дали в парламента ще минат те? Ами, аз се надявам, че скоро време ще направим среща с господин Московски, защото много бързо така на юро се прие поправката за камерите на полицаите. Видяхме, че дори с камери по 5 човека на ден си отиват. Значи не това е пътя, защото ако се огледаме в страните от Европейския съюз, там контрола на пътя няма нищо общо с системата за контрол в България. Явно, че не това е проблема. Може би мисля, че по-спешно трябваше да се направят тези промени за изпитите, за учебната документация, за повишаване броя на часовете, за въвеждане на по-строг контрол по отношение на обучението и изпитите, защото, повярвайте ми, безопасността на движението започва и свършва с обучението. Факт. Няма защо. Добре, благодаря ви много за този разговор. Ще проследим да видим как ще се развие и срещата ви, ако има такава, с министъра на транспорта. Благодаря ви. Още анализи и коментари очаквайте утре вечер точно в 20 часа. От мен хубава вечер.